За цели не искам да говоря, за цели ще говорим тогава, когато комплектуваме целият състав и когато старши треньора направи подготовката. Сега искаме всички да са живи и здрави, да дадем възможност на отбора да се готви и там каквото Савия покаже. Колко нови ще привлича Славия с това селекция, до къде само България или чужбина ще има футболисти? Към кого въпрос? Към двама. Ако е добър, може и от Нова Каледония. Нали, Към господин Колев, колко като брой ще са футболистите, кои бихте желали да привлечете, на кои постове и... На този етап сме се ориентирали като брой около 3-4 лични, но веднага уточнявам, зависи от тяхната класа. Ако наистина заслужават, да бихме влезли, ако не, ще разчитаме на футболистите, които имаме, особено на младите футболисти. Заповядайте. Господин Стефанов, Ради Василев остава ли в Славия? Аз не знам да преминава в друг клуб. Аз четох, че му е изтекал договора, че го взимали Левски. Не знам. Ако вие знаете нещо повече по този въпрос. Моля? Бе, то към мен има интерес, а към него няма да има интерес. Ти ги говориш? Моля ви за въпроси към президента и треньора. Господин Колев, какво очаквате тази година да бъде по-различна? През изминалата нямахте възможност вие да направите селекцията, поехте отбора в определен момент. Сега започвате вие. Какво сте планирали като подготовка и като роли, който искате да постигнете в подготвителния период? Ами, сега ми е трудно с някои думи само да кажа какво сме предвидели като подготовка, защото, знаете, това е един обемен процес, много важен и не е възможно да бъде с 3-4 минути обяснен. Основната цел е, ако е възможно, да докараме футболистите до максимално добро ниво, да стиковаме така нещата в отбора. Опитахме се да направим един анализ на грешките, които допуснахме през миналия сезон. Те не бяха малко, разбира се. И ще се опитаме да ги преодолеем и да ги сведем до възможния минимум. Това е общо взето пред нас. Затова този подготвителен период е много важен. Броя на контролните срещи все още не сме го уточнили, защото искам точно да знам датата, на която започва първенството, и да тръгнем от обратния ред, т.е. да видим с какви дни за подготовка разполагаме и какво можем, колко футболисти ще разполагаме, за да знаем как да разпределим и контролните срещи, но съм сигурен, че ще намерим достатъчно добри отбори, за да изпълним това, което търсим. Може би към господин Стефанов за датата, когато ще започне първенството, като член на изпълкома, кога ще решите окончателно формата на първенството и какво да очакваме? Колко хора ще играят в него? Ще има ли заседания допълнително за това? Заседания ще има. До края на седмицата по всяка вероятност ще има заседания. Формата, аз поне не виждам друг формат, освен 10 отбора. Мисля, че е фиксирано, има решение още преди да завърши това първенство, че новото първенство започва на 17 юли. 18 юли. Може да има по телевизията някаква. Да, ако има някакъв проблем, телевизията ще ги размести в зависимост от това кой с кого ще играе, в зависимост от жребия. Така че аз не виждам някакъв проблем и някаква причина да има неуредици в първенството. Или поне от Футболния съюз няма никакъв проблем. Тоест да разбираме, че няма да разглеждате казуса за Локомотив София ЦСКА. Ама Футболния съюз
не е оторизиран и не може да решава тези проблеми. Има изисквания на ФИФА и на УЕФА, които ясно и категорично казват какво трябва да се случи. Вие сте журналисти, не сте зидари. Знаете, че ето Glasgow Rangers вече толкова години заради финансовия ферплей е извън елита, Ювентус и куп отбори, които поради неспазване на финансовата дисциплина играха от най-долните дивизии. На мене ми се иска, вярвайте, с цялото си сърце, искам и ЦСК и Локомотив да бъдат в елита, но пък от друга гледна точка, защо всички ние българи, без изключение, да плащаме вересиите на това, че някои ръководители не са си плащали към държавата. Ако ЦСК е 11 милиона и половина, това значи, че всеки един българин трябва да даде по 2 лева за спасяването на ЦСК. Ако е за здравето на некое дете, съм съгласен. Ама пили, яли и след това не плащали, а после плакали, мисля, че не е добрия вариант. В края на краищата всеки има право, те си взимат решенията, но да ме прощава Иван, нямам нищо лично към него, но изредиха се един куп треньори в ЦСКА, дето водеха на кило футболисти по 50, по 100, по 200 хиляди и след 3 дена ги наритваха да си ходят. Те осъдиха ЦСКА и сега, олеле майко, кой ще плаща ми? Който поръчва музиката, той плаща ЕСАПа накрая. Така че Локомотив не мога да кажа нищо. И там има сериозни финансови. Ако примерно тези варианти, които са в витаят и вие всичките ги слушате, че Литекс ще бъде купен от ЦСК и ЦСК ще играе на местото на Литекс, това са възможни варианти, но тази година няма да е ЦСК, тази година трябва да е Литекс. Път до година може да го кръстат и червени ескадрони, деца вика. То си е техен проблем. Но такива са правилата и ако искаме да има някакъв ред в тази държава, трябва да започнат да се спазват. Защото определено, ако сега се направи компромис на ЦСК, категорично и ние ще почваме да си правим оглушки. Не може 21 години да нямаме 1 лев задължения. Тия феновете седат и викат, бе, защо не играеме в УЕФА? Хубаво, няма да плащам. Вместо 1 милион данъци, които плащаме всека година, 800 хиляди милион, ще ги дадеме за куци, магаре, такьорови футболисти. Ще отидеме в УЕФА, ще се прибереме като много отбори след втория, третия кръг, ама сме отишли да ни видят резила. Не става така. Всеки трябва да се простира според чергата и в края на краищата в това се състои футбола все пак е една игра. И ако искаме да ни радва, трябва да има правила и те да се спазват. Това е моето мнение. За ли? Ако Славия започне да продава, трябва и да купува. Това ли е горе-долу логиката на трансферните планове на момента? Ако си тръгне Ради Василев, очевидно ще трябва да замести. Това е нормален процес в футбола, във всеки клуб. Ако има интерес към някой наш състезател, но интерес подкрепен с добри финанси, разбира се, че може да се продава. В същото време пък ние ще търсим футболисти, които да отговарят на нашите изисквания и така да са перспективни, за да могат пък те да търсят развитие. Но това е съвсем нормален процес. Така доколкото виждам, само 5-6 клуба в света са такива, които само купуват и то на много сериозни суми.
Докато всички други отбори се опитват по този начин да действат, така че и ние действаме, макар че, пак казвам, на друго равнище. В момента имате ли набелязани хора? Да, имаме, разговаряме с доста от тях, имаме примерно на една позиция, от която имаме нужда от човек, имаме с 3-4 варианта, разговаряме с всеки един от тях, искаме да избереме това, което е най-доброто. Ще видим ли играчи на проби днес? Днес има едно момче, което ще започне с нас, тук 2-3 дена да го оцениме, дали се заслужава да продължи по-нататък. Може ли като име да му кажете? Ами, малко ми е трудно, то от Нигерия. Ще се представи той пред вас сега. При началото аз ще ви съобща името и Да. къде бъдете спокойни. Други въпроси към президента и треньора? Бе, дама. Ма тя води еднолични интервюта. Ми еднолични Не са. слушат. Има някои въпроси. Преди малко повече от 2 седмици говорихте за стадиона в Белодерби. Има ли развитие относно инвеститорите, до къде стигна проекта и общо взето? Края на месеца е последния срок. Господин Стефанов, един въпрос, който не е свързан директно с слагане като член на изпълкома и човек, който е над 20 години в футбол. Какво мислите за едно евентуално обединение между Литекс и ЦСКА? Обединение не може да има, според мен, на този етап. Може един отбор трябва да изчезне. Дали ще е Литекс, дали ще е ЦСКА. Един отбор трябва да отпадне. Адмирирате ли такова нещо и евентуално по този начин няма ли да се заличат и пасивите, ако ЦСКА фалира? На негово място стане така, че Литекс по някакъв начин и под някаква форма заиграе в София с екипа на ЦСКА. Значи, не съм финансов министър, нито шеф на НАП. Но ако бях такъв, нямаше да разреша това да се случи. А колкото просто невъзможно е да адмирирам, защото аз ви казах, не може едните да плащат, другите да не плащат. Ама то има една стара поговорка. Не е лут то, къде е два зелника, лут е то, дет му ги дава. И сега, дет се вика, ако едните викат, ние ще протестираме, ако заличат ЦСК. Другите викат сините, ако простят на ЦСК, ние па ще протестираме. То затова може би трябва да се спазват правилата и да бъдат така, както са правилата, така трябва да бъде. Както за всички, това и за гола сам. Защото прави ми впечатление, че всичко пише ЦСКА. За Локомотив никой не говори. Локомотив кучета го ява. Той, айде, гараджийската банда ще мине леко, не е толкова страшно. Ама аз си спомням преди няколко години, Боре, заличихме Пирин за 40 000 лева. Така ли беше? Кой беше други отбор? Ботев Пловдив. Локомездра. Локомездра, Габрово, има много стъчки. Значи, в един момент се получава така, че за кокошка няма прошка, за милиони няма закони. Така излиза.